Най-напред да се представите. Казвам се Чавдар Димитров Лечев. Роден съм във Варна. Вземал съм участие в изграждането на този град. Как по-точно сте го изграждал града? С плащане на самооблагане, на ергенски данък, всички данъци, които излизал съм като ученик да не изкарваха тия дървета. Инициатива Тимуровци, най-различни работи. Ясно. Господин Лечев, защо сте против това общинските съветници на Варна да взимат по-високи заплати? Защото първото нещо, всички заводи са унищожени в района на Варна. Само едно ККЗ имаше 8000 и един Елпром, не ги знам точно. Добре, ама това какво общо има с възнаграждението на общинските съветници? Защото няма производство. Тези хора са безработни. И откъде ще вземат тези хора пари да им платят заплатите? Само този въпрос може да се го зададе. Те откъде ще вземат пари? Кой ще им ги даде? От общинската хазна? Общинските съвети, кой ще им даде тези заплати? Тези големите заплати? В хазната има достатъчно пари. В хазната. Откъде? От местни данъци и такси, от държавата делегирания бюджет. Откъде ще вземе този човек местни данъци да ги плати? Как? Като няма работа. Като няма работа, как ще ги вземе? Аз ще го питам този общински съветник. Той може ли да направи калкулация на един надник, за да иска висока заплата? Калкулация. Ще вземеш тухлите, ще ги наредиш, ще натовариш камиона, ще отидеш и ги разтовариш, оня ще вземе да ги нареди. Може ли да направи той калкулацията, че да заслужи тази висока заплата, то с общински съветник? Това не е критерий за висока заплата, дали може да направи калкулация. Има една закономерност. Ореш, сееш, жъниш. Ореш, сееш, жъниш. Той не се практикува вече. Няма. Аз, например, имам 30 декара, те пустеят. Що? Защото ме е страх да не бъда убит в нивата. Ясно. Добре, само да ви попитам, според вас общинските съветници защитават ли интересите на варненци? В никакъв случай. Аз в този град имах стандарт. Стандарт. Сега като мина... Какъв стандарт? Не ви разбирам. Стандарт в улиците. Да. Стандарт баните. Стандарт абсолютно във всичко. Този стандарт на мен ме е отнет. Аз сега, както го виждам, града не върви на разцвет, той върви към, както си го спомням, 57 година. Как си го спомняте от 57? Кокошки, мръсотия, прасета, магарита. Този канал, който е до автогарата, то го наричахме Дере. На ръка се чукаха камъните, на ръка се изливаше бетона. Тук какво се прави? Всичко се руши. Добре, каква заплата трябва да взима според вас един общински съветник? Аз поначало не мога да му определя заплата, защото не знам естеството му на работа. Защото когато съм имал нужда да допра до тях, те много завуалено ми отговарят. Не идват на проблема ми, да не ми отговарят точно, все някакви отклонения, а ние като граждани искаме точното. Точното. Питаш го, задаваш му въпроса, той отговаря.